Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Сега се спирам на един въпрос, изпратен от Съединените щати, от Огнян Палатов, който е гледал едно от последните състезания по NBC и е изключително, как да кажа, впечатлен от чупливостта на модерните коли във Формула 1, и въпросът, който той изпраща, е не е ли редно те да бъдат направени по-стабилни, по-сигурно, да няма това разрушаване, нещо като автомобилите в американските серии. Какво е мнението ни по този въпрос? Дали няма да стане по-атрактивно с различни траектории, с много повече борба? Първо трябва да кажа, че състезанията до година ще могат много по-лесно да бъдат гледани в Съединените щати, защото правата бяха придобити от ESPN, които пък са свързани с Liberty Media, които са собственици на целия спорт, и ще бъдат излъчвани по ESPN и по ABC, което мисля, че е по-популярно като разпространение на телевизионния сигнал в щатите, така че хората ще могат да гледат повече надпреварите там. Що се отнася до това дали ще станем свидетели на повече борба, на по-изострени конфликти, ако автомобилите са по-здрави, с по-различна конструкция от тази, която има в момента. Да, вероятно е така, но философията на Формула 1 и изобщо изграждането на правилата в посока контакти между пилотите е такава, че по-скоро се цели до година да бъдат ограничени още всякакви стълкновения, пистите да бъдат променени така, че да не могат пилотите да напускат очертанията им и да не се стига до никакви конфликти между тях, а тогава, когато се стигне, да не се търси непременно вина у всеки един състезател, защото това ограничава спорта. Сега, дали ако колите са по-здрави, примерно както на времето беше, те бяха само с една семпла конструкция и гумите се докосваха постоянно, нямаше обаче тези откъснати карбонови елементи, нещата ще станат по-интересни. Просто Формула 1 е много технологична. Всички компоненти по нея се изграждат от карбонови детали. Мисля, че над 80% от автомобилите вече се правят от различни структури. Метала е много по-малко, отколкото неметалните конструкции. И ако колите по някаква форма придобият по-старите си варианти или бъдат заздравени с някакви допълнителни компоненти, честно казано, не знам дали ще стане по-интересно. Сега просто всеки трябва да внимава да няма пряк контакт с другия, защото видяхме какво стана по време на Гран При на Мексико и начина, по който се развиха събитията за лидерите в шампионата Хамилтън и Фетел. Та, по тази тема мисля, че емоциите за публиката, ако има по-преки стълкновения, може би наистина ще са по-големи, но Формула 1 търси една, как да кажа, една друга посока на развитие. Да продължи да бъде най-технологичният спорт, да има стълкновения между пилотите, но голямата битка на Liberty Media, на американците, които притежават спорта, е да направят така, че повече коли да бъдат с еднакви качества в по-дългосрочен план, и дали ще има пряк сблъсък между пилотите, контакт между тях в състезанията, според мен за тях не е толкова важно. Важното е да има повече победители, силите да са изравнени и състезанията да бъдат по-интересни. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.